Здравейте в поредното видео с изцепки. Направо ви хвърлям в дълбокото с Алка Пони, крала на нощта. Следващото дете, което праска пакети пико, ето го и Логан Варколакът. В другия ъгъл Джошуа Версачи, който е шофьор на BMW. Иначе кацало всички са буксиори, естествено. BMW-то пак не го коментирам. Както и различни филмови анимационни герои. Като например Мики Маус. Това тук направо си го паузирайте и си го четете сами. Златка обича винаги да се самочувства, не обича хорските инсиаторни думи, ами пръска ги на страни себе. Сега тук, понеже са Гошо и Рая, завинаги да се чудя Гошо ли пише, Рая ли пише. Важното е, че човека не се отказва и до ден днешен, до момента, в който в момента записвам това. Естествено, че и той работи в BMW. Освен странните описания и по странните снимки може да разберете, че някой не е много в час. Сега, тук открих една звезда, нещо като Мис Тигрова, която се подвизава под няколко имена. Красивата, вървежна, та и леко действена. Защо бе човек? Защо Морко Фибе? Защо? Илия Илиев от Свиленград, водещ.com на фейсове и мога да сам вскък. Никога не се сърдя успехи. Ако не сте разбрали какво прави истинския мъж, ей това. Демек, това. Или пък се прави на мъж. Много често присъства и коспот, което ми звучи като някакъв компот. Има ли нещо по-кофти от неграмотна татуировка? Понякога дори децата изтрещяват, особено в TikTok. Редовно получавам такова съобщение, като дори не си спомням да съм писала ревю на детски център. Отново неграмотни поръчки. Ма по-добре да не им ставам и аз на пътственик за кръснопис, че ще дигна кръвно. Или ще ми се разрошат прешлените сакън. Ето как се запознават хората. Носа го пращахме преди да направят емоджи среден пръст. Продължаваме с малко TikTok изцепки от лайв. Добър вечер, красиво цвете, откъде и си? Да го духа и да не си толкова голяма, интересно да не те гледам, да не си по-най-голямата красавица. Всъщност точно тук с тези тръпчинки съм супер сладка. Да. Какво правиш бе, красавица? Какво правиш, слънце мое? Ще те изя майка. Къде се намираш ти? Как си днес? Внимание, какъв голям контраст. Първо приличам на лъв с тази грива, тъй като имам голяма гъста руса коса. След това съм баси грозотилището и след това приличам на динозавър, което е обратното на лъв. Направо понякога ми идва и телефона и компа да ги сложа под карантина. Ей го най-панджаби, ама не MC, ми някакъв друг панджаби, доктор Анималс. Явно живея в нова телевизия. Освен благодарението за прием по групите, наскоро имаше и нова мода да си качват снимки, но тях ще ви ги спестя. Освен ако не искате да си носите нейни снимки в протфейла. Споменаваме няколко интересни имена на интернет мрежа, за да се прехвърлим към интересения бабаща. И един шугър дади, дето още не ми е платил сметката за ток. Тоест пък палав дискретник без снимка, кой ще го хареса? Ма искам да ви кажа, че това не е само при мъжете. Значи, мъжките кучета също постоянно си пускат обявите в сайтове за запознанства. Ето виждате, те са с огромен опит, предразполагат женските, многократно са ставали бащи, демек стават за разплод. Но пък някои атлетични, естествено, си търсят приятелки за неангажиращи връзки. И не са само кучетата. Разбира се, че и зайците са в това число. Мъжки зайк търси женска за опождане, без да иска нищо в замяна. Тоест той дори не иска да си признае децата след това. Защото връзката си е нещо опасно. Ето хората даже не смеят хей да ми кажат. От толкова ядове ми излезе гневна нръчка май. На хорния клепач. Е, моля да напишеш салатка Цезар правилно и соса да го напишеш за съ. И не че се хваля, но доста често моите коментари са най-остроумни. Съдба, защо си толкова жестока, защо от мен ти мия? Одне, защо почерни дошата ми да страдам аз по нея? И имам аз слава и пари, но защо нямам теб?
Няма смях и радост за мен. Нямам представа кой е този човек, на когото се сърдя, но така и не схванаха, че когато пишат в официалната ми страница, там се отговаря с множествено число. И се брои едно кринолог, две кринолог. Обявите за коли в интернет хич не са за подценяване също. Да се чужиш са Мицигуши ли е или Мицибуши. Изобщо проблемите с транспорта са големи, както виждате. И четете. Дори влак вече не мога да си хванеш. Немо е. Влак. Да бусне. Жената. Тя. Не. Е. Гледала. Дали? Идва. Влак. И. Преминал. Но. Влак. Е. Бил. Близо. И. Я. Блъснала. Влака. Като. Не. Гледам. Тека. Ще. Бъде. Не знам тези двамата дали се познават, обаче това е супер случайност да пишат така. Пак иначе са си подреден човек са си. Да, мисля, че в интернет постоянно съм в контакт. А някои хора имат контакт с бока, пока и така. Тук трябваше да пише доставка, но пък гафове има навсякъде, дори в детските книжки, магазините. Дори и GPS-а. Мислите си, че Климент Орхицки е просто първописна грешка, но не. Хората наистина си мислят, че е някаква орхидея. Дори и анкетите не остават по-назад. Та така, деца. Честит празник. Даже телефона ми е неграмотен. А сега 15 деца искам да ви покажа как хората не могат да отговорят на елементарния въпрос колко е 3 плюс 4. Искам слънцето да свети нощем. Не съм сигурна дали всички хора не могат да смятат или някои просто са саркастични или това е нещо като конкурс за най-оригинален отговор на този елементарен иначе въпрос. А има и хора, които явно математиката или групата за кастинги ги прави very happy. Ми 3-4, има няма толкова. От време на време предлагат разни игри за страната Майами. Тя е учила актьорството, майсторство 6 години, но не и българския. Ей го следващия юнак или там каквото е, който иска да участва във филм. Не знам защо всички обясняват, че искат да участват във филм, като дори не са актьори. И въпросът е просто колко е 3 плюс 4, а не дали си фотогенична. Или пък дали хочеш в група. Всички те хатим. На някой горката ми любима седмица дори им е леко обидна. А други си мислят, че това е шега. Скъпа, козметичка съм, имам мой магазин, мой ателие тук в Бергамо, в Италия и сега съм с клиентка. Тъй, че отивам. Айде, чао. Скъпа, сега излизам от масаж и виждам те Magician's Assistant Presso Magic of Zen. Вау! Прати ми някой сайт да погледна. Занимаваш се с масаж, защото щом се говори за дзен, медитация. И сега ще пратя моя. Много интересно как реши, че съм масажистка, а този човек според мен добър вечер го повтаря както I'm Groot, I'm Groot. Докато пък този се е концентрирал върху картинките, които като му казах вече, че много ме изнервят, просто започна да пише пожеланията от картинките, което също много ме изнервя хора, дори да е с най-добри пожелания, просто наистина изнервящо. Теди, как си направила това да не мога да набира никой да е баба, Теди, да е, ей, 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 дега, ей, дигни, дега, ей, голяма певица си, дега е сутрин рано, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, си подгряваш гласа. И който дочака финала, виждате, че тук е най-весело и ненормално, но заключението е, че така става, когато се сгодиш преди да си почна училище, така че учете и пак честит първи учебен ден на всички. Чао!